господа, продължаваме с играта на най-предизвикателните фолкавици в България, Галена и Преслава. Вие маркирахте за верен отговор Манол Бланик, дизайнер, известен с основно елегантни си обувки, любимец на Кари Брадшоу от Секса и града. Верен отговор 2500 лева. Много популярен в Штатите. Иначе испански дизайнер с чешки корени, роден е 1942 година. А едно чифче, сигурно знаете, струва към 700-800 долара, грубо, 1000 лева. Тоест, вие имате по едно, по едно чифче 2500 лева, по едно чифче за двете и една обувка за мен. Не може ли ти да ни доплатиш да си вземе още един чифче? Да, може. Това е различният сезон на Стани богат и е време за следващата ви изненада. Той е един много близък общ ваш приятел. Дами и господа, аплодисменти за Константин! Ники, твоята кипка, за мен е твоята кипка, мате, забравих. За мен е. Какво правите, бе? Как се разговорихте? Значи, изчеках си чекалото, ама добри хора, добър екип, данък да. Хората поне да видят, че са сияки. Дига. Естествен, реалити герой, за него всичко едно към едно. Айде още малко, де! От кога познаваш тези момичета, точно? Познавам ги, откакто почнах да се занимават по-професионално с това, с което се занимават. Сега, че кога, се притесни, господин Кънч. Ние сме будили, ние сме му били фенки в началото, най-вероятно. Благодаря ти, намекваш, че сте много възрастен вече. Примерно. Като малки. Колко време прекарвате заедно с... Прекарвам много, защото ние ходим по участи заедно по концерти и все пак сме дуетни партньори. Това лято сме на Слънчев бряг и като я гледаш не и мене, мисля, че може да им повече от 15 минути се печеме в една поза. 15-20 минута и в един момент тя вика и гледа нагоре един парашют, вика, искаш? И тя, ами, давай. И оттам се качваме парашута, супер готвен, аз се бях качил никога съм парашут. Изедитаме, супер удоволствие. И в един момент, горе като някакви пенсионери, висиме като луканки и някаква скука е така. Стоиме и само тя се обръща към мен и вика, о, я викам, м-м. И тя вика, сега какво? Викам, нищо. Ай, стига. Почна да ме бута. Скучно ми горе, бе. Скучно ми е, почва да ме пута горе, аз се виждам. Добре, викам, удолу. О, свали ни викам долу. И тя как хоме на бънджето, ме ще бе между другото тия. Обичам да съм се хванал здраво така. Еме, не малко ме ще бе. И то неко огромно, високо. И тя ви каже, натам, аз само мъжа викам. Естествено, викам, ти не. Хала, сега тежка походка, чакай. Сега тежка походка, гивам. Чакай, обаче вътрешно е така. Избягай да това лека. И по-време викаме... И викам, чакай, викам, как не си корема. Чакай малко, е сега и да мисля, надявам да се оталожат малко нещата, хора да се натрупат и стане удобно. Да, сядам да ми. Да, защото бе още досветлен. Аз обичам разкам, не мога така статични, да отосветлен. И по едно време аз стоя в туалета 10-15 минути. Аз по принцип ходя по 3-4 пъти с храна. И аз изидам от туалетната с надежда, че тя вече си е легнала на плажа нещо от сорта. Преслаба, всичко крещи, всичко вика, тая ти като космонавт нагоре, надолу. Горе, и по време спира, вика, ти си. А мен краката ми треперат, но горе с походката е много тежка. Застанах, вързахме. Чакай, чакай, моля ли, майко? Кажи ми тя, значи, с цицоните в този момент. Какво вижда? Как, те как отлитат и я връщат? Как? Нищо не виждам, ние ми трябва да виждам. А тя абсолютно опиши ми го. Между другото. Как ти ка? Я кажи сами на как ме води на аквапарк. Да, и сега аз скочих, взех да креща да ме... и, и викам, добре, на другия ден ще заведа на на един аквапарк имам един приятел, жестоки такива пързалки. И тя вече на участие обаче обещава. Като обещае нещо, няма как добре да не го изпълня. Така. Така. И вече на тази участие. Знаеш колко е криво да останеш да кажем в 10-11, ако си легнем в 6-7. Дали ти е до пързалки? И става 10-11 часа си звъна, тя само с един глас от отвъдното, разбираш. Да, да. Викам, чакам те. Но добре, вика, идвам. Си задолу, води ме. Викам, добре, трябва да отива празалка тя. От коя искаш да скоча? Викам, аз ел, тая най-струма, те никой не сме. Верно, добре, качи се с тия, как каза, бомбони ли беше? Вие да се парли, врачи отгоре, тая вика, абсолютно. Тя не е добре, между другото.
И другата иде. Да, но те Господ те събираш, нали, виж приятелите му и ще разбереш какъв е той. Сега в момента силно се притеснявам за себе си, като сме приятели. Това се разбираме и си нашата общ приятел, Коце. Коце, благодарим ти. Хубаво беше, но трябва да се тръгваш. Момичета. Чао. Хайде, Коце. Дай им вземи розичките и почне ги. Да, си. Пак, трябва. Да не ви плаша, но това е, може би, най-важният въпрос. 3000 лева. Чека. Трябва, ако трябва жокери, ще се подсигурим. Да видим въпроса за втора сигурна сума. За честването на 25 годишнината от кое събитие Райна княгиня ушива 3 копия на прочутото си знаме? Кримската война. Априлското въстание. Съединението на България. Чипърското въстание. 3000 лева. Кажи, моля те, за Галин. Да, всички колеги, които идват и познават Галин, знаят, че неговата любима песен е... Кой уши баяряка? Кой уши баяряка? Това баяряка. Най, никой не го ушил. Всъщност, Галин е голям патриот. Той много обича Велико Търново. Мен ми е много любим, като се отпусне, като удари 1-2, започва за история на България, започва да се удари по масата. Страшен, между другото, много ме кефи точно това в него, защото повечето вече май не малко се интересуваме. Малко хора останаха, да, патриот. Смисъл, yeah. Той наистина е... Много му се радвам, верно, така като се отпусне. Е, да, Райна Поп Георгиева, всъщност, тази песен, Кой уши баяряка, той предупреждава, който идва на участие в нашето заведение, трябва да знае тая песен. Задължително. И дори се възмущава, като не може да пеят. Успей ли малко? Не успея. Много плече. Може заедно да успея. Тя няма да е на търсен. Айде провикна се турския паша от Панагюрище. Кой уши байра, кой му тури знака, смърт или свобода? Кой уши байряка, кой му тури знака, смърт или свобода? Аз съм си вече, тъй като наистина... Смърти, благодарим. Тъй като на мен вече наистина ми е... Писнала да пея тая песен, съм си и накрая винаги пея със смърт или свобода, да живее България. Винаги, между другото, и като ученичка, много слаби предмети ми бяха разказвателните истории, литература. Да. И специално учебниците по мое време, примерно пише се даден урок, примерно за Априлското въстание, за Райна княгиня. Имаше отделно един абзац, примерно с любопитни неща, и аз много обичах да чета точно това. Значи урока мога да не се прочета, но примерно съм знала, че тя има... Героите. Да, примерно съм знала, че тя има 5 деца. Чела съм, че установила едно момиче, че е лежала в Пловдивския затвор, че оттам европейски дипломати се е закарали в Москва, там е учила, че е първата дипломирана акушерка. Много и такива любопитни за мен неща, но точно това, което трябваше да науча... Звездичка, която да. Да, любопитно, да. Но точно това, което трябваше да науча, не го учат, но то в последствие, нали, това са неща, които почти всички, нали, знаеме. Mm-hmm. Това си е нашата история. Единствено, тук, примерно, се притеснявам, че аз знам, че тя е направила 3 копия, но дали... самото знаме е ушито за, нали, Априлското въстание. Смърт или свобода да живее България, всъщност да. Освобождаването, което освобождаването на България. Дали това е окончателното ви решение? 20 април 1876. Априлското въстание, да, но точно така. Ясно се, че Априлското въстание. Добре, да видим. Не, ние сме притеснявам, понеже, нали, примерно 25 годишна от това, но би трябвало да е свързано с това. Много интересно, в условието има 25 годишнината от Априлското въстание, вие не споменахте това нещо. Аз точно това ме притесняваше, че ловката... 1876 година, нали, плюс 25 години, 1901 година трябва да се случи това нещо. 3 копия. Тя прави. Тя, която е извезала и оригиналното знаме. Верен отговор!
получих или такова. Беше някаква друга просто история. Сега да ще изложа много, но специално за нея съм чела. Това излагане, скъпо ти каза, всички интересни данни. Аз това ми е било за... любопитно да чета, да. Не, пет деца. Че песен пяхме, стига, ако не беше. Пет деца. Едно обича кина, даже знам, че се казва. Затвор, учила в Москва. Да. Значи оригиналното, което истинското, което тя също излезва, е запалено от турците, пленено е запалено. Тези копия, които пак тя прави, две са запазени в момента. Едното е изгоряло при бомбардировките на София през Втората световна война. Честито, Преслава и Галена, 3000 лева за нашия фонд. Чакай ни. 3000 лева. Гледайте. Айде, парите при шестката. Стана дума за Галин и какъв е патриот. Нека погледнем една ваша снимка. С Галин? Как се запознахте с него? Да, го позират от Галин. Как се запознаваме? Интересно, всъщност, не много необичайно. Той... Типичните места, на които нас, нали, ние може да срещнем човека, няма да е библиотека, примерно. Заведение на участие. И как да се добере той до мене? За един наш познат. Да, даже през цялата вечер си се чувахме двете. Да. Клюките го правим. Така. Всъщност, той... ми се обажда преди два дни преди това. Ми имаме празненство на фирмата, така и така, ще има много хора. Аз по принцип обичам да знам къде ще пее, какво ще се случва. Все пак е дори за облекло, за точно да се подготвя. И той ми казва... Дали да е гола или облечена? Така да е. Той ми казва, че ще празнуват много хора, така цялата фирма. Да, фирмено парти. Тръгвам аз за път, Търново. Което... И там се остана. И там се остана, да. Така. Че, много бързо се дава. Да. Ядин, разкажи сега как. Да, неговия подход ми е интересен. Да, при което влизам аз в заведението. Трима души. Въобще с персонал. Шегувам се. Така. Трима души ми... Викам, какво става, нали? Ами не, събрали сме се. Така, що притесняваш се да пееш пред толкова малко хора, ли? Аз бях предупредена между другото, че той страшно много я харесва и наистина връзката беше чрез мен, чрез един мой познат. И, да, така, бе, що, и аз така и не и казах, но през цялото време извънях да видя как е участието, прави се много да. И той ми казва, добре, няма ли да има хора, нали, тук? Ти го питаш, да. Питам, кой той ми казва. Не се преоблече въобще, така дънките си супер, много готино. Аз все пак съм отишла да пея и да... нали, трябва да се подготвя, да се свържа апаратурата, да се облека. Не се притеснявай, сега тук при нас, какво ще пиеш това? Той с ясната така... Концепция, той има концепция да си стратегия. Да си ме сваля, така, да ме охажва. Така. Не съм се дала лесно, естествено. Има пяхме... смисъл ти пя. Там почнахме с тая Райана Поп Георгиева и така до ден днешен. Кога Гален се усмели да те целуне за първи път? Е, аз пък е. Аз първа да кажа, е. Не знам, със сигурно е бил... било някъде, където има алкохол, защото е срамежлив, когато не е подпинал. Смисъл. Дори едно малко така за кораж. Мисля си, че след това имах такива преминавания от, примерно, София, Варна и Търнова на средата, нали, минавам така. И една вечер бяхме на дискотека и той в танц така вече се опитва да ме загражда, да ме целува, обаче аз настрани гледам. Защото... Иначе спира при него и излиза на дискотека, обаче настрани. Не, ами... Не, нормално е, наистина не може... Не, и за пред хората смисъл не е мястото, където за първи път трябва да ме целуни пред хората, според мен. Защото тя ще се разтопи, ще падне долу на земята и няма не можем да я съберем. Ама и ти си много срамежлива, Майя. Чакай, че съм забравила такива любовни истории. Съм вече семейството по друг начин и съм... Като каза семейството, нека да видим една ваша семейна снимка. Мами... Аз с Боби. Да. Кои са тук хората? Това са кръстниците на малкия. Тази година го кръщавахме. И това е на... Отзад се вижда Царевец. Нинка и Боби. Ами, вижда се, че сме много щастливи тук. И малкият е усмихнат.
Не, това е най-хубавото нещо, което ми се е случило. Всъщност, това е нещото, което ме прави истински щастлив. Представа не може да не отбележим. Виж, сякаш е друг човек. Раждането на Стефан определено е променило и то в положителна посока. И ние по-отговорна вече, така като дама, по-рано малко беше малко развей прах, нали така? Ти не мислиш ли да си имаш и ти дъчица и наследник? Ами не знам защо, но все още не го усещам. Знам, че едва ли ще дочакам, нали, момента, в който да го усетя. Може би дори при самото раждане не се осъзнава какво се случва все още. Нямаш готов инстинкт. Но нещата, предполагам, че ми се случват такива до момента, каквито на мен ми се иска. Както тя казва, може би почти всички ние предизвикаме това, което силно желаеме. Аз дълго време съм мечтала да пея, и само това ми е в главата. Аз съм като програмирана. И в един момент много връзки, между другото, съм зарязвала. Не, че съм имала толкова много, но повечето случаи, в които трябва да се разделя с някой любим за мен човек, е било заради професията. Наистина, правила съм до някъде големи, зависимост от това какви са ми чувства, до някъде малки жертви в името на това, но никога не съм съжалявала, защото в крайна сметка в този момент съм искала точно това. Дай Боже, един ден аз да създам едно хубаво семейство. Даже мисля, че в колкото по-късен етап те за мен, толкова по-добро възпитание бих дала на детето до себе си. Защото малко или много, все още мисля, че въпреки, че съм на 26 години, мисля, че все още съм дете. И малко не ми се вижда дете да гледа дете. И аз така мислех, да. Но всъщност да, те нещата си нареждат. Аз искам само да споделя, че съм ревала на сън, когато бях бременна, че Преслава ражда с мен. И видяхте майка. И ти го пожелавам, защото това е наистина най-хубавото нещо, което може да случи на една жена след целите, които иска да постигне. Добре. Може би и преди тях даже. Точно искам да кажа, завиждам, че съвместно с кариера, с всичко се отгледаха и по едно детенце. Точно така, и това е така също се много случило, да. Най-хубаво съвместното съчетание на двете неща. Да. Въпрос сега за 5000 лева. Айде, трепери сега. В коя държава се организира Big Brother с участието на 4 прасенца? Пиги, Лили, Паули и Фреди. Това се случва в Австрия. Албания. Извикам, отговори ли вече? Малта. Или Аржентина. 5000 лева. Аз като майка би трябвало да... Какво искаше да кажеш? Да, като прочетох Пиги, веднага се сетих за улица... Сезам. Сезам, да. И за Мъпечол. Пик, Брадър. С пресен. Аз защо не съм в част? О, всъщност, аз се изключвам със сигурност Б и С. Не знам защо. Със сигурност не е в Албания. Но защо пресенца? Мисля, какво е това шоу, наистина сме. А, не съм в част изобщо. Какви са асоциациите? Big Brother, сигурно с Big Brother. Да. Пик на английски. Прасенци, да. Брадър на английски? Брат. Да. Свинско братство. Свински истории. Вие сте? Австрия. Не, да, според мен е Австрия, защото... Албания със сигурност изключва Малта. Може би Аржентина, Австрия, но мисля, че Big Brother на европейско предаване смисъл. Свинско, бира там, Австрия, Германия. Абсолютно, там са джоланчета и такива имаме неща. Имаме сега, че 3000 а, сигурни. А така си го кажете. Да не бързаме да използваме жокери. Аз точно това в смисъл, когато отидах в Мюнхен на участие, първото нещо, нали, свързвам Австрия с... Прасенци. С джолани, бира, така. Не, аз мисля Австрия да... Добре. Да бележам като А. Да видим. Мюнхен сега още не е станал част от Австрия. Не. Казах по пътя. Като... По смисъл, да. Германия, Австрия, те са да, много, факт, се много близки. Смисъл, да, факт, точно така. Че Big Brother е европейско предаване. Измислено в Холандия. Но е адски популярно по целия свят. По целия свят. В испаноговорящите страни. В Испания. Това е една от най-големите мании. Разбира се. Аржентина. Бразилия, Big Brother се гледа повече от световното по футбол. Хетеросексуални, транссексуални,
просто там в Латинска Америка нравите са по-освободени и това е много голям хит там. Защо избързахте толкова? Защо не използвате няколко чоки? Не знам. Мюнхен не е в Австрия. Имах предвид, не е. Мюнхен е в Германия. О, за голяма колема чак, казвайте и да знаем, че в Германия била съм там. Естествено, че го знам. Имах предвид, че са така близки по... Стана тя каквато стана. Продължавате с верен отговор 5000 лева. Ники! Ще кажа, че Галена не знае къде е Мюнхен. Жуланче! Близки са до... така като темперамент, искам да кажа. 5000 лева, Преслава и Галена. Поверение с винското джуанче, което се появява в Мюнхен. Не, тогава, да. Чайки книги за късмет. Ходих в Китай и там ядах джуанче пак. И да кажем някои думи, наистина тези прасенца в Big Brother имат истински мисии. Примерно играят истински футбол, надяждат се. Примерно Лили е изяла 758 кг картофи за последните 3 седмици и така. И хората ги наблюдават. Нагоре! Въпрос за 10 000 лева. Каква длъжност заема пред 60-те години на 20 век последният китайски император Пу И? Той е почетен посланник в Съветския съюз. Той е министър на войната. Той е градинар в Пекин. Или е директор на болница. Сега защо не гледахме филма ми, кажи? Много хубав, много хубав филм на Бернардо Бертолучи. Знам, че на 3 годишна възраст, единственото, което знам за него е, че този император, който 3 годишен става, го коронят, в смисъл го правят... Така, да. Коронясват ли как се води? Коронясват, да. 2 годишен. Две или три, аз мислех, че 3. Струва ми се, че тук няма и какво да разсъждаваме двете. Примерно, ако ме попитате кой е последният китайски император, и двете сигурно ще отговориме, дори без да дадете жокер, че е Пуи, но в случая не знам. Може би бихме изключили примерно 2 варианта, но пак не сме толкова... Защо е последният китайски император? Това е въпрос за фолк певица в случая, да. Без шегички, ако обичате, с водещия? Не с водещия, той е с нас, но мисля, че тук да се възползваме от... Какво се е случило, за да бъде той последният китайски император? Нали, те са чрез, да, династии. Била монархия тогава. Точно така, монархията, това е император. Да. И крал. А всъщност, за да няма повече... трябва да стане република. Точно така, абсолютно. Да, и може би тогава обявена Китай обявен за абсолютно. Народна република. Точно така. И каква му е съдбата? Градинар. Шегувам се. Почетен посланник в Съветския съюз. Министър на войната, всъщност. Предавам да използвате някои от джокерите, да се ориентирате. По-скоро... Или 2 жокера, както вие прецените. Със сигурност не искам да бъде това 50 на 50. Защото ние сами можем да премахнем тези, които примерно ми се струва, че звучат много налудничево. Свързани с него. Добре. Така че ако искаш да попитаме публиката, помощ от публиката. Да. Чудесно. И по-нататък ще действаме стъпка по стъпка. Да. Уважаеми дами и господа, каква длъжност заема през 60-те години на 20 век последният китайски император Пуи? А. Почетен посланник в Съветския съюз. Б. Министър на войната. С. Градинар в Пекин. Д. Директор на болница. Помнете сега на Галена и на Преслава. Моля ви. Градинар в Пекин. 56% от хората тук в залата смятат, че това е верният отговор. Другите са далеч назад. Директор на болница, почетен посланник или министър на войната. Как ще тълкувате вота на публиката? Какво? Какво ни питаше ти в началото? Много неща. Колко е гръдната публика? Не, свързани с този въпрос. Ами защо той е последният китайски император? Нещо се е случило и... отпада тази длъжност и той вече е паднал по... е никой.
Примерно и затова може да е станал градинар. Аз се шегувам се, да, но всъщност... Да не би верно да е станал градинар? Да. Малко... Всъщност не е смисъл... Е унизително, да. Е, що да е унизително? Да. За тогава да си... Да, от едната, да, от това, което е бил и в един момент градинар в Пекин. В едната крайност в другата. Да, в едната крайност в другата. Мисля да повярваме на нашите приятели от публиката и да заложим точно на това. Това ли е окончателното ви решение? Ами да. Добре, да видим. Не чувам да, трябва да чуя. Да. Дами и господа, дали това е Лебедовата песен на Преслава и Галена и дали те от певици няма да бъдат ръжавани в градинарки? И ще продължат ли играта си в шоуто Стани богат? Ще се разберем след рекламите по Нова телевизия.